И да, здравейте на всички, Дивок 7, аз съм Колас и както виждате, това е първото ми клипче и почвам да оцелявам. Ох, лаги, доста. И сега вълна имам. Чувам куче. Ох, лаги, бе! И да, снимам с 20-19 фокуса. Но така не ме интересува. Продължавам да обирам дърво. Не знам къде дойде тази вълна. Сигурно по-добре за мене. И така не ми пука. Ох, лаги. Средни минимап съм. И с Optifine мод. Така. Да. Така. Ръе. Ръе. Така. Майка ти. Правя набързо един меч да ги избия тия овце. Има. Съжалявам ако лаги. Но просто не знам как да го направя. Абе, аре бе, майка ти тъпа! Опа! А така, ще мреш. Ма сега има доста кучета! Чушто бе! Позвете се! Това не вълна. Така. Но не ми свърши меча. О, да, виждам така. О, да най-ма пирамида. Куче, не реши да подгони това куче. Нопе. Аро дърво, аро дърво. Така, някаква хубава пустинка. Да, мисля да съм написвал, докато... О, да, написвал. Докато... си направя някаква колипка и събера малко храна, защото... Защото... Ще ми бъдат на Матазон баците. И като гледам, там имаше само овце. И така. В тази пустиня се надявам да има някакво тъпо село или някаква пирамида, алабала или нещо от този сорт. Та така. Сори за лагът. Но такъв е живота. Така, мисля да се разходя из пустинята. И да, нарочно ще ги правя малко по-малки клиповете към 2-3 минути. И да, само ще огледам набързо пустинята и ще спирам епизода. И през това време ще си направя къща. И това нова. И ще почна пак да снимам. Ще качвам, може би, много често клипове, но сега като почне училище, не знам. Мъка. Така, много бързо мина ваканцията. Не знам как. Времето. Не, само не умира. А, така. Ху. Така, ако намерим си от цели пирамида, ще е доста добре. И все ако ма пекарна, ама иначе... Или ако намерим дънджън. Защото в пустинята има дънджан, ако не знаете, тук земята е забит с една дупка. И така. Така. Воу! Какви огромни скали. Някакви такива простики. О, намирисва ми на прасета и на крави и на кокошки. Е, фоня байон горе в ляво, на ремини мапа не беше. И село, но няма пекарна. За съжаление. Така. Горе-долу имаме дърво, колкото за Бог да проси. И така. Се отивам само да видя виджерите. И продължавам по пътя си. На изследовател.
огрядки, ой, басам ги не ме интересува, да няма пекарна. Така и да. Така. Ох, лаги. В 10 въпроса съм. 8, 7, 10, 11. Сега се качи на 34. А така. Се качва. О, блат. Така. Продължавам. А, дънжен си, че видях. Да, може би. Ето. Там под лавата отдолу има едно нещо като дупка. Сега ще ви покажа. Но вие сигурно знаете. Така. Да, но това е дънжен. Ще е много добре. И да видим дали е дънжен. Да, дънжен е. Ето, вижте. Вижте къде съм аз. Ето, сега да видим на какво е. Знам, че... О! Ау! Нарочно ще го щупа. Не, няма. Ох, майко! Ами да, това е бъл този кратък клип. Коментирайте, оценяйте и ще се върнем. О, чест да видим какво има. И да. И да, съжалявам, че клипът е много кратък, но... докато не спечеля значката Cool, ще е така, съжалявам. Само да допроверя. Тук няма как да е. Ето го. О, златна ябълка! Уу! Доста добре. И да, това мисля да е този клип. Ай, чао, до следващия клип.